вече отдолу. Не е проблема. Абе, това широко ли така ми се струва? Да. Аз след това свалях веригите. Не е широко. Не, за обръщане става. Мисля, че е такова широко за... Добре беше. Тя отзад на барбан ли така? На барабане, да. Да проветрим. Снимаш ли още? А? Да. Снимаш, добре. Чай да пуснем тук малко пак дрифта. Тук идва някаква кола зад нас. Чакай да го пуснем да мие. Усещам добре колата аз.